И здравейте, продължители на YouTube, аз съм Стефан Аврамов и сега сме с Майнкрафт. Това ще бъде четвърти епизод. Да. Малко се направих инструменти да имам, да не направя всеки път. Както виждате, седи количество. И вече се направихме къща и вече ще пускаме на нормално, трудно, намежно, на лесно. Добре, лесно. Искам вече да дигам левел, да взема, да отрепя зомбита, да се взема аз пък зомбита, паяци, за въдички, защото все пак съм си направил къща до морето, до океана, защото не е морето, е грамадно. Той изникна пред очите ми. И така почва да се стъмнява. Защо пък не сложа две отпреди? Опа. И тук няма смисъл. Така. Много светло ще стане. Стане като ден. Сега само трябва да чакаме. Трябва да чакаме да се стъмне. А то се светна, не е било. Не се е стъмнило. Добре, това не е проблем. Так ще отида за овце. Ето го и зомбито. Ето първото убито зомби. Тези крави ще ми трябват, защото вече сме на друга трудност. Ще ми трябва за храна. Тук мога да се направи броня, вече имам златна каска от златото, където намерих в предишните епизоди. Избяга. Убих. Тук видях една. Така. Има много дървета. Това е хубаво. Че и прасета има. 7 левел съм. Така. Само да не се изгубя. Ще знам, че се движа по брега. Бием напред. Трябва да намеря овце. Всеки случай. Ето ми е къщата. Защо за Бога не съм забелязал тази овца? Моля се да не е само една, моля се. Къде честно? Не, само една. Само една. Що? Там видях нещо. Има нещо. Толкова изглежда, че това е остров. Опа. Не го повярвам, че съм на остров. Така. Май вече ще почвам. Мината ми ще води до равина. От равина ще продължа на мина надолу. Как не съм го видял? Добре, трябва да го спрем, да похапнем. Къде биш? Сега.
Така, ще покажа малко. Хубаво е, че има кол. Еми, общо взето това ще е клепа, още малко да покопам. Какво? Що за бога? Добре, ще перем до язве. Отидем до кола. Да го вземем, защото виждам, че е бая. Ще се върна горе в къщата. Ще го сложа и в другия епизод ще покажа. Ще почна мината в другия епизод. Гледай, тук заприлича. Трябва малко камък да изкопам. Така. О, на какво се натъкнах? Така. Видях, че над мен има някъде. Тук. Колко стана, че 11? Добре. Така. Да си имаме камък, пак. И така. Сега. Оф, леле, бошки. Добре, не се получи този път. О, спаси ме. Спаси ме. Ще стигна ли? Миналия път стигна с 30, този път стигне пак с 30. Така, качвам се. Правя код правя и свършим клипа. Другия епизод, минута. Да, и трябва да намеря паежена. Оп. За риболов. Цел стак. Тези буклуци не знам какво ще ги правя. Опа. Добре, храната ще оставя тук. Пет. Добре, ще направя едни бутушки, защото вече имам каска. Така. Еми. Това беше от мен. Общо взето всичко се свърших. Там едно прасенце. И това беше от мен. До скоро.